благодарим на Светия Дух, на Отца, на Исус. Слава Богу! Това приключваме със свидетелство, нали? Добре. Ако има някой, който не е успял, има ли някой още? Ако има някой, който не е успял, след това може да продължим със свидетелство по-нататък. И след службата можем да запишем. Защо го правим това? Първо, защото по този начин се отдава слава на Бога. Помните случая, в който Исус каза, добре, не се ли изцелиха 10, защото 9-мата не дойдоха да дадат слава на Бога, само единия дойде. Нали? Значи славата на Бога трябва да отдаваме. И другото нещо, което е, когато ти кажеш какво Исус Христос е направил в живота ти, ти побеждаваш дявола в своя живот. Амин. Какъв случай имаше? Вчера вече не помня къде беше. Започнах да ти забравям къде беше. Значи получи човека изцеление и след като даде свидетелство, да получи още едно изцеление. Вчера ли беше? Да, тази тук беше. Не е било на предишното място. Добре. Значи, ето виждате го какво става. Побеждаваме болестта, побеждаваме дявола със свидетелство. Кръвта на Агнето Божие и свидетелството. Но и другото, което е, побеждаваш дявола не само в своя живот, но в живота на другите. Защото сега тези, които слушат тук, вие тук, които слушате, се уверявате още повече, че Исус Христос е същия. Днес, какъвто е бил вчера. Виждате, че Исус действа днес, действа е снощи. И днес ще подейства по това начин. И някои стоят и си казва, добре, а ако Господ го е направил с този човек, може да го направи и с мен. Амин. И ето вярата се надига. И това е. Амин. Слава на Бога.